Уважаеми зрители, не случайно с моите колеги избрахме да направим спектакъл с името «Има такъв народ», защото има много талантливи българи, които прославят името на България по света. Знам, че звучи клиширано, но е точно така. Такава е и следващата ми гостенка. Тя е носителка на много престижни награди. Изнася концерти с огромен успех на много световни сцени в Париж, Кан, Монако, Мадрид, Брюксел, Москва, Виена. За мен е удоволствие да посрещна Зорница Иларионова! Само като видя чиглука и настръхвам, разбираш. Просто заприличам и на виола и почвам да... Тя виолата е малко по-голяма. Ако искаш, мога да ти я дам, за да не се... Не, благодаря, мила. Благодаря, не искам да ми я даваш. Как си? Благодаря, много добре. А каква е чиглуката, между другото? Цигулката е от английска колекция и ми е предоставена в момента от български лютиер Владо Тилев. Тъй като на мен ми предстои участие в много голям международен конкурс в Сингапур следващата седмица. И също така различни концерти, които предстоят, които вече минаха. Така че изключително много му благодаря за този жест към мен, тъй като в момента аз не разполагам с собствен мой инструмент на такова ниво, което да съответства на необходимото за участие в такива сериозни конкурси. Добре, някой правил ли е тази екстравагантност вместо с такъв вид цигулка, защото това са уникални инструменти, да се яви, да речем, с електрическа цигулка или нещо подобно? Не си виждала подобно не, нещо? Не, на такива класически конкурси, на които се изпълнява класическа музика, е невъзможно, немислимо. Добре, какъв е този конкурс в Сингапур? В Сингапур това е второ поредно издание, международен конкурс, един от най-богатите цигулкови конкурси, изключително сериозен като програма, като изисквания, авторитетен конкурс с много авторитетно жури международно. Колко хора ще яват или ще участват на този конкурс като състезатели? Имаше като... предварителна преселекция, на която участие заявиха 122 цигулари от цял свят. И международно жури прослуша всички изпълнения, допусна до финал 34-ма. Ти си един от 34-мата. Да, за щастие. Да, имам тази възможност и 4-ма само сме изпълнителите от Европа. 4-ма от Европа? 4-ма от Европа. Ти си една от изпълнителките от Европа. Нека да обясня на уважаемите зрители. Азия произвежда, колкото и странно да звучи тази дума, произвежда изключителни музиканти, основно цигулари, виолончелисти, които това е много, са много трудни инструменти, но азиатите са много, много отдадени и много работливи и много откачени по това да свират по цял ден и там има много, се предполагам и за това в Сингапур е конкурс. Абсолютен факт е, че действително в тяхно лице вече срещаме огромна конкуренция и много високо ниво. Откъде са другите цигулари, освен тебе от Европа? Има много силни представители. Представител на Русия, на Украина и на Швейцария. Кой ще свириш там? Програмата е в 4 тура. Доста дълъг конкурс. Започва на 28 януари. 4 тура и минаваш от и на 4-те ли ще свириш? Това зависи от журито. Как си класирана? Да. Ти имаш подготвена различна програма за всеки тур. За 4-те тура в съответствие с регламента на конкурса. Първият тур е изцяло солов, като само една пиеса от Крайслер се свири с пиано. Пиеса от Крайслер? Фриц Крайслер, да. Да, знам кое е, просто по течение на обстоятелство. Въпросът е, че това е колко, колко дълга програма? Този тур е около половин час. Втори тур? Втори тур е рецитал. Кой се свири на него? Като там вече са включени две от големите сонати за цигулка и пиано. Една класическа, една романтична. Коя ще свириш класическа? Моцарт. А романтична? Брамс. Добре, трети тур? Трети тур е Моцарт концерт с оркестър. Цял концерт? Цял концерт, като тук... С симфоничен оркестър? С камерен оркестър. Да, камерен оркестър. Тук финал е разделен на две части. Едната част е Моцарт концерт с оркестър. Шестима човека ще свират
този концерт и само трима ще изпълнят романтичния концерт, който е вече с симфоничен оркестър. Всичко това с публика ли са и четирите тура? С публика са. Открити са за публика. Записват се, предполагам, телевизионно? Записват се, предават се онлайн, по интернет, така че всеки, който има желание, може да следи конкурса. Защо свириш на чигулка? Ами това се случи, когато бях още на 2 години и когато бях много малка, отговарях на този въпрос, свиря отпреди, тъй като моята майка е... Не познава майка ти. Цигулков педагог. С майка ти съм се явил на първия си конкурс в Провадия, но тя това ти го е разказвала. Знам, предполагам. Лауреат. Да, и съм лауреат. Тя ти го е разказвала, предполагам, майка ти, защото ние сме приятели с нея. И благодарение на нея сега на този концерт, който споменах днес, Има такъв народ, имахме възможността да покажем деца, които свират уникално на чигулка в зала пълна пред 14-15 хиляди души. Беше уникално. Но ти защо свириш на чигулка? Майка ти е само този, който те е подтекнал. Ма след това, като си почнала да се осъзнаваш, си могла да си кажеш, що пък да не взема да пея Шушана. Примерно. Виж, аз не си представям живота просто по друг начин, освен защо? С цигулка. Защо? Любов. Какво ти дава цигулката? Всичко. Може ли да се каже, че всъщност нито един час, който си се трудила, всъщност това не е било труд, а е било начин на живот за тебе, за да си заедно с чигулка. Гледам моя колега Цветан Недялков, когато уважавам безумно. Той е един изключителен професионалист и свири и продължава да свири с часове на ден на китара, което го прави наистина човек достоен за уважение и да не говорим за таланта му, но той не мога да си го представя без да свири на китара. Просто това е изумително, но той просто за това е роден. А при тебе такава ли е връзката ти? Както... Абсолютно. Аз намирам огромен смисъл и във всички трудности, които... Защото професията не е само приятните моменти, радостните моменти, победите. Трудностите кои са? Всекидневни усилия, сблъскване с много различни проблеми понякога, относно, ето както е в моя случай сега, намиране на инструмент. Отделно подготовката изисква много усилия за един сериозен конкурс. Добре, аз понеже съм бил част от цялата тази изключителна история, свързана с класическата музика, и едно нещо съм казвал, когато съм говорил за това, че класическата музика е като кула от кристали. Ако извадиш един кристал от нея, тя рухва. Да речем, ако вместо диез си свириш бемол или бекар, и всичко се променя. Това е изумително. А да изсвириш диез, вместо диез бекар, е само маничко да си преместиш пръста нагоре или надолу. Така просто е. Толкова е лесно да сбъркаш. Как се справяш, ако сгрешиш? Мен това най-ме потрисаше, когато бях инструменталист, че толкова лесно се греши и после трябва да изисква огромна воля, за да забравиш грешката. Така е, това е едно предизвикателство, едно изпитание всеки път, когато излизаш да свириш на сцена. И аз и до днес, разбира се, точно с такъв тип проблем се боря. И не само аз, всеки изпълнител, излизайки на сцената, се, разбира се, вълнува, чувства една отговорност от това да се представи по най-добрия начин, да не прави грешки, да представи изпълнението по най-достоверния, истински начин. Харесвам как говориш. Въобще, значи, а другата любов, ако дойде, а тя сигурно е дошла. Кога ще му кажеш сега на него? Чигулката ми е по-важна. Той ще каже, я напри една мусака. Ти ще кажеш, не, имам да свира тук едни неща за Сингапур. Има баланс във всичко. Има време и за мусака, има време и за Сингапур. Не забрави, че си красива жена. Благодаря. Пък можеш така да свириш уникално. Кога ще ми свириш сега? На мен и на уважаемите зрители, за да покажем майка ти се казва Благородна Танева, да кажа на уважаемите зрители, е сестра на Лъчо Танев, който пък е, те са от Плевен. Лъчо Танев е менеджер на Стоичков, беше голям футболист и така нататък. Още е много интересно семейство е твоето. Така че какво ще ни свириш сега? Аз съм много щастлива, че имам привилегията и честта да свира заедно с вашия прекрасен пианист Евгений Димитров. Чакай малко. Аз съм се явявал с него на държавен изпит. Той ми е бил корепетитор и сме се явявали заедно с него на стари години. Той заради мене, разбира се, аз да си взема дипломата, защото не бях завършил висшо, а трябваше да завърша висшо, така че знам какво представлява Евгений. Не забравяй, че заради него съм купил този роял.
Така че общо взето с огромно удоволствие ще акомпанираме аз по начина по който мога, пък той по начина по който може на това, което ще свириш. Кое е то? Чайковски «Сантиментален валс». Заповядай, уважаеми зрители. Сега ще чуем в изпълнение на моята прекрасна гостенка Зорница Чайковски «Сантиментален валс». Уважаеми зрители, насладете се. Казваш тази чигулка е английска, така ли? От английска колекция. От английска колекция. А всъщност кой е автора на чигулката? Кой е... Това може да каже единствено лютиерът Владо Тилев, в който е сертификата. Добре, много интересно. Лесно ли ти беше да се... Защото това е специален инструмент, всеки инструмент да свириш на нея? Изключително лесно ми беше с тази чигулка. Свикваш с нея? Да. От колко време свириш на нея? От края на август и две седмици след като получих цигулката, трябваше да изсвира с Шуменска филхармония и друг плевенчанин маестро Слави Ушев. Изключително трудния концерт от Виенявски. Първи концерт с тази цигулка. За две седмици нямах проблем да свикна с нея, така че изключителен инструмент и съм много щастлива, че имам тази възможност. Заповядай, и Чайковски ще е щастлив тази вечер. Надявам се. Уважаеми зрители, само да отбележа, че на 15 март тази година, 2018 година, на 15 март ще бъде, моята гостенка ще бъде солист на Софийска филхармония в зала България. Желая ти успех в Сингапур. Уважаеми зрители, това беше Зорница. Благодаря.